Уважаеми слушатели, приятели на Българското национално радио, за мен е удоволствие да кажа добра среща в ефира ни на двама млади креативни хора. Вадим Рошманов, председател на Асоциацията на младите учени в България, и доцент доктор инженер Иван Станков, заместник-председател, който е с ресор иновации, технологии и образование. За кратко ще дам възможност на Вадим Рошманов да представи асоциацията, за да бъдат наясно нашите слушатели какви са целите, идеите и смисъла. Здравейте, госпожо Костова. Първо да благодарим за поканата и отново поздрави за вас и екипа на Българско национално радио, че сте отново в тренда. Именно с такова предаване, което да дава гласност на науката, научните изследвания в България. Нашата платформа е модерна мрежа, Асоциация на младите учени в България, която да обединява млади учени от различни сфери, които да се сътрудничат, да обменят иновативен опит, ноу-хау, да си помагат в различни сфери, от различни сфери, млади учени, които да се помагат от различни точки на държавата също. Господин Станков, по какъв начин подбирате хората? Здравейте и от мен. Хората, главно от различни краища на България, като нашата цел е да покрием възможно най-много сектори на висшето образование и направления, така че ние имаме, както се казва, от информационните технологии през спорт, медицина, фармация, финанси, агрокултура. Във всеки един от секторите ние имаме представители, които са или докторанти, или вече асистенти, имаме в някои от тях доценти. Един от основните проблеми при младите хора е, че те не се познават едни други. Тези, които са в София, да кажем, се познават, но тези, които са от София, не ги познават тези от Варна, от Бургас, от другите градове. И ние сме точно това, една платформа да може да свържем тези млади хора, за да могат те да си общуват и реално в общуването се раждат идеи и екипи и техната реализация. Буквално иновативна мрежа чрез гражданския сектор, каквато е тенденцията в цяла Европа. Господин Рошманов, кои са основните проблеми пред младите хора, които ги карат да напускат родината? Тези основни проблеми са заложени като реализация и да бъдат изчистени чрез Закона за насърчаване на научните изследвания и иновации. Именно през 2023 година се създаде една работна група, която беше към Министерството на образованието и науката. Асоциация на младите учени беше единствената неправителствена организация, която обединява млади учени и беше поканена в работната група. И там се набелязаха няколко фундаментални причини, които младите учени могат да бъдат подпомогнати и да останат в България, именно финансирането на техните фундаментални научни изследвания да бъде с устойчивост, продължителност, многогодишна финансова рамка, а не както до този момент беше едногодишна финансова рамка. Това е едно от нещата, което остава като устойчивост. И другото, което е важно, техните фундаментални научни изследвания все пак да станат комерциални, да се комерциализират и да намерят и приложена дейност. И именно в Закона за насърчаване на научните изследвания беше включена и обяснение на терминологията именно като трансферна технология. Какво означава това нещо? Тоест има перспектива от настоящата година тези млади хора, уповавайки се и на законодателната рамка, да останат тук и да работят за България. И идеята е да бъде обвързан бюджета за научни изследвания минимум с 1% от БВП на страната, което до сега не се е случило, защото за наука в крайна сметка парите бяха малко, наистина. И до сега са малко. И всеки път виждате, когато става въпрос за гласуване на бюджет, Българска академия на науките е една от първите, които заявява гласност, че могат да протестират по тези теми. И също така и от сферата на висшите училища. Така че в крайна сметка трябва да бъде обвързан един бюджет от БВП, което се изисква в закона. Пак казвам, това е проектозакон, той е внесен сега в Народното събрание и предстои гласуване. Може да претърпи промени, но за да има устойчивост, трябва да има финансиране, постоянство и да има трансферна технология. Естествено, тук за трансферна технология говорим да бъде интегрирана ролята на бизнеса, което е изключително важно, на индустрията в страната. Тя да може да се сътрудничи с науката, което до сега беше. Има ли го като възможност, господин Станков, в България вече? Създадени ли са някакви предпоставки за такова развитие? Има го като възможност и това са едни от примерите са центровете за върхови постижения. Например, мога да дам Техническият университет.
По европейска програма се създаде такъв център, оборудва се от водещи, главно IT фирми, тъй като факултет по компютърни системи и технологии участваше в този проект. И особено в инженерните науки има тази връзка между бизнеса и образованието. Тук е много важно също да споменем, че основната цел на този закон е точно това: да остави младите, можещи и знаещи хора в България, да ги насърчи да останат и да насърчи все повече хора, които завършат, все повече студенти, които завършат, да се занимават с наука, да влезнат в академичните среди, за да може съответно и да имаме развитие. Защото без наука, без знание и познание няма как едно общество да върви напред. И друго нещо, което мога да допълня аз. Именно ние като Асоциация на младите учени забелязахме един проблем, който тепърва ще става все по-актуален, включително в висшите училища и научните организации, именно предприемаческата готовност и култура на студентите и на младите учени. Именно там ще се насочи усилие, енергия и финанси, както за научните организации и висшите училища, така и за гражданския сектор, който да подпомага чрез неформални методи обогатяването и допринасянето за предприемаческата активност и умения, предприемаческите умения в студентите и в една младите дисциплина, учени. която се изучава навсякъде в средното образование, предприемачество и дейност, но като че ли чисто формално, това ни каза Вадим Рошманов като председател на Асоциацията на младите учени. И сега един въпрос към доцент Иван Станков. Имате ли примери за такива млади хора, освен във ваше лице, защото вие се реализирате тук в България, които са успели българи тук в родината? Има много примери за млади хора, които са удовлетворени от това, което правят, хора с интересни научни разработки, хора, които постоянно биват канени на конференции в чужбина, и в асоциацията имаме такива хора, и в техническия университет имаме такива хора. Тук идеята е, както Вадим спомена за предприемачеството, все повече млади хора, които се занимават с наука, да бъдат обучени и как да създават свой бизнес. Как това нещо, което го разработват като иновации, като изследвания, да влезне практически в бизнеса. Защото едно изследване, разработка, която не се използва на практика, а стои само теоретично, в повечето случаи не носи добавена стойност. И точно тук е момента да могат да бъдат насърчени повече млади хора. Първо да се занимават с наука и второ да имат тези умения и, разбира се, връзката с бизнеса, за да могат техните научни изследвания конкретно на практика да се реализират в компании. Само допълвам, той направи впечатление на много голяма част от екосистемата. Едно младо момче, което е студент в България и разработва свой стартъп за антитреморна ръкавица, което даже спечели така наградата в конкурса най-добър стартъп. Да добавим тогава, кои са сферите, които интересуват младите хора, господин Рошманов, и в което те искат да инвестират себе си и бизнес да направят от това? IT технологии, това са сферите, които инвестират, здравеопазване, иновации в здравеопазването. Има и млади хора, които се интересуват с научно-изследователски дейности в хуманитарни и социални науки. Например, политическите науки, които не са за подценяване. Защото в Америка и в Европа има цели институти за изследване на политиката, които сътрудничат на държавата си или на Европейския съюз като консултантски ментори. А в крайна сметка в България са много малко такива модерни подходи. В тази посока също трябва да се мисли за активно изграждане и Асоциация на младите учени също има конкретни примери и проекти, които подготвя. И на финала на този разговор да ни каже доцент Иван Станков как биха могли да открият Асоциацията на младите учени, онези наши слушатели, които имат интерес към това? Асоциация на младите учени може да ни намерите във Фейсбук, Асоциация на младите учени, сайтът ни, който е thinktank.bg.eu. Съответно, ние се намираме в Националния студентски дом. По всяко едно време могат да заповядат. Кога да очакваме този закон да стане реалност във времето? Сега той е разпределен в комисии в Народното събрание. Предполагам, че до един месец би трябвало да бъде гласуван на първо и второ четене.
Така че, уважаеми млади слушатели на Българското национално радио, ако се интересувате от наука, ако искате да развивате себе си тук в България, да направите свой бизнес, можете да го направите и с подкрепата на Асоциацията на младите учени. Гости днес в предаването бяха Вадим Рошманов, председател на асоциацията, и неговият колега, заместник-председателят доцент Иван Станков. Благодаря ви.